Ние свършихме, промихме 20 на кофи материал и сега пускаме концентрата. Ето, искам да ви покажа за какво и да реч. Ето го Стевко. Ето го концентратора. Да. Само ще ви покажа за какво стана на въпрос. Гледайте за какво стана на въпрос. Жми. Една стелка, втора стелка дълбока, отделно чинийка. Ето ще ви снимам от тук, да видите за какво става въпрос. Жми. Ще премериме после и ще ви покажем крайния резултат. Звездоброй. Така вика бата Стевко.